Здравейте на всички, тук на страницата Биполярен живот. Както ви споделих, днес ще направим един лайв. Ще се радвам всеки един от вас, ако желая да сподели нещо в коментар, да ме попита. Насреща съм да отговоря на вашите въпроси. Темата, която избрах днес, е за нашето биполярно афективно разстройство. Здрасти, Божидар! Радвам се, че успя. Здравейте, Галя! За нашето биполярно афективно разстройство и това дали за нас то е присъда или подарък. Преди някой да почне да ме съди как това може да е подарък, нека да мине лайфа и вече всеки да си направи неговите изводи за това дали наистина това за нас е благословия, подарък, или се налага цял живот да се тързаем, защо на мен се случи това. Здравейте! Много се радвам, че сте тук и се виждаме и се чуваме и виждам какво ми пишете, което е най-важното. С няколко думи искам да се представя, тъй като самият лайв ще бъде на запис, съответно всеки, който желая след това да го изгледа. Ако за него представлява интерес биполярно афективно разстройство и съответно да си вземе неговите поуки от самия лайв. Казвам се Гергана Койчева от град Плевен. На 38 години съм. От 14 години съм диагностицирана с биполярно афективно разстройство. Преди 13-14 години, още в самото започване на моите състояния, които започнаха с тежка депресия, имах желание да напиша книга един ден. Тогава изобщо не предполагах какво ме чака и какво трябва да очаквам следващите години. Бях споделила на моите близки и тази цел всъщност се осъществи миналата година, когато издадох първата книга в България за биполярно афективно разстройство "Биполярната мечта". През 23-та година, тъй като тогава започнах писането на книгата, реших да не е само книга, а да и създам страница в социалните мрежи, за да мога да бъда по някакъв начин от полза на хората, които се намират в подобни състояния. Подарък в мания, присъда в депресия, 2 в 1. Абсолютно. И така може да се определи абсолютно. И така създадох тази страница "Биполярен живот". Написах и втора книга, която излезе тази година, "Биполярната промяна", която е свързана с това как аз преодолявам и се справям с състоянията, което споделям и тук на страницата, най-вече във Фейсбук, "Биполярен живот". Тъй като според мене, когато човек е осъзнат и когато разбира и не чак толкова добре своите състояния, защото, знаете, изпадаме в такива кризи, които не сме ние самите. Все едно сме като, не знам, като един проводник или на някаква енергия, или просто някой друг все едно се вселява в нас. Понякога така си ги определям нещата. И затова, тъй като в Фейсбук също има групи за самопомощ за биполярно афективно разстройство, и това всъщност ме мотивира да създам тази страница. През 20-та година, след една тежка маниакална криза и хоспитализиране в психиатрията, аз забременях и родих живо и здраво детенце, където през цялата бременност аз приемах тежки медикаменти за нашите състояния. Те можеха да имат някакъв проблем да създаде за детето. Слава Богу, всичко е наред. И така се роди нашето дете. Така получаваме чужди сигнали. Да, абсолютно. Абсолютно, според мен
Даже имах едно видео миналата година, мисля, че го споделих и сега при гостуването си при Невена Цонева много говорихме за това. Така че няма да издавам. Надявам се да ви бъде интересно. Предполагам до седмица-две ще излезе подкаста епизода с мене и там наистина ще си обясните и за вас самите много неща, които ни се случват в състояние на най-вече на мания. Знаете, биполярното е два типа. Единият тип е с повече депресивни състояния, другият тип е повече маниакални състояния. Аз съм от тези с маниакалните състояния. Но това, което се случи всъщност тази година, е, че аз отново усетих какво е да изпаднеш в така наречената депресия, поради приема на лекарства, които ми бяха изписани и след хоспитализацията през януари-февруари. И всъщност борбата наистина си беше голяма, докато не спре приема на тези медикаменти. И в този ред на мисли бих искала да ви кажа, че е много важно, ако приемате някакви, тъй като искам и преди всичко да кажа, нито съм лекар, нито съм психолог, нито съм психиатър, никой, просто съм Гергана, която страда от биполярно афективно разстройство. Така че, както и друг път съм ви казвала, мога да говоря единствено за своите медикаменти, които съм приемал през годините. Аз не мога да давам съвети или някакви отношения към лекарства, които не приемам. Не съм лекар. Ще има ли запис? Да, ще има запис. Той ще бъде на страницата. Аз после ще го споделя и през YouTube. Ще го кача и в YouTube. Ще има запис, така че после може да си го изгледате. Да. През януари месец, сетих се какво да ви кажа още като въведение. През януари месец направих всъщност първия лайв, който също е качен в YouTube. Мога да го шерна и тук в страницата, който има желание да го изгледа. Вторият лайв беше буквално 2 дена преди хоспитализирането ми в психиатрията. Това, което се случи, беше, че тъй като моето желание да помагам на хората, съответно те се свързваха, много хора започнаха да се свързват с мене, да се чувам по телефона, което всъщност с натрупване някакси подсъзнателно на мен почна да ми влияе. И съответно това беше едно от нещата, които на мене много ме срина, тъй като покрай втората книга, която излезе тази година, и многото разговори с хората някакси подсъзнателно много ми действаха. И голямата еуфория и голямото въодушевление, което беше настанало, всъщност ме доведе до хоспитализиране. Като предходния ден, преди да ме вкарат в болница, аз бях при моя психиатър и му казах, ако трябва, хоспитализирайте ме, вие кажете дали съм за хоспитализация и така нататък. Като вече аз усещах някакви неща, дигнахме антипсихотики и така нататък. Но той това, което каза, беше, че не съм за болница. И просто наистина, буквално за няколко часа нещата се преобърнаха. Както знаете, при нас понякога много малко ни трябва, за да се обърна каручката и да отидеме в депресията или в манията, съответно. И така на следващия ден, благодарение на моите близки, които вече ме познават достатъчно добре, през годините ме хоспитализираха и така около 3 седмици си бях вътре, както съм ви споделяла и тук в страницата, като в началото беше много тежко. Пак имах връзване за леглото, от двете ръце, двата крака, който е бил връзван, предполагам, знае за какво стана въпрос, с разликата, че до ден днешен аз съм благодарна и за това, което ми се е случило там. Да, и за връзването аз съм благодарна. Защото това също ми е дало на мене урок, за да мога аз да продължа да живея живота, който аз искам. Човек пораства, когато сам се опари. Преди това, пак ще да пропусна, споменах ви за втория лайв, който втория лайв беше реално 2 дена преди аз да влеза в болница.
и съответно не си изпомням точно какво сме говорили и какво съм говорила на него, но факт е, че тогава не съм го записала, което може би не е случайно. И там това, което направих, което и тази вечер ще бъде, ще ви помоля, ако искате, съответно, в края на лайфа имам една изненада за вас. Който е гледал този лайф, знае за какво стана въпрос, който не е, сега ще разбере. Така че до края на лайфа може да си вземете един красив тефтер, красив химикал и ще получите една изненада от мен. Психиатрията се чувствам по-зле. Лично за мен, аз там съм много по-добре от всички други около мен. Пак ще го прочита. Психиатрията се чувствам по-зле. Лично за мен, аз там съм много по-добре от всички около мен. Да, аз се чувствам зле първите няколко дена на затворения режим. Оттам нататък наистина започвам да се възстановявам много по-бързо. Като за мен от една страна това го възлагам на подкрепата и любовта, които не са никак за подценяване. Тъй като съм виждала, както и сега последния път, в болницата, много хора страдащи, които лежат там, които, вярвайте ми, нямат нито един близък, който да дойде да ги види. И през цялото време, което са там те, никой не ги посещава. При мен не е така. И за мен това е едно от много важните неща за нас. Съответно да разбираме наистина защо близките ни завеждат до болницата и съответно ние да им бъдем благодарни. И не веднъж съм казвала, тежки маниакални състояния, тежки депресивни състояния, за мен изход е един. И той е психиатрия. Аз за 14 години съм лежала достатъчно на брой пъти по психиатрии и аз друго не видях. Дали, ако някой друг мисли, че има някакъв друг вариант, може би е намерил, но при мене това беше до момента, до ден днешен, с хоспитализациите. Не е имал подкрепа, точно обратното, да. Точно така е това, което казах и преди малко, когато няма подкрепа, точно обратното, всъщност на нас ни става много по-трудно да се възстановиме и да можем да излеземе от дадената криза. И тук искам да вметна, че поне при мен в началото съм обвинявала по някакъв начин моите близки за това, че са ме вкарвали в болница, но с течение на времето съм им много благодарна, че са го правили. Защото, знаете, особено за маниакалните състояния, ние тогава не знаем какво правим. Стигаме до агресия, поне при мен не съм налитала на бой, но съм стигала до агресия към някои хора. Към някои съм се държала добре, към други зле. Това си спомням още в първата криза, когато идваха при мене близките ми, за да могат да се опитат да се справят с мене, а тогава никой не е предполагал за какво стана въпрос. И тогава наистина просто аз съм се сменила и самата физиономия. Обръщам се към един, държа се добре с него. Обръщам се към друг, изражението ми е съвсем друго и по съвсем друг начин се държа към него. И затова наистина любовта и подкрепата и семейството са много ценни за нас. Човек пораства, когато сам се опари, а не когато другите му казват да се пази от огъня, както и при малките деца. На моя син, колкото и да му повтарям, не се катери там или не тича силно, той докато не падне, не си нарани, примерно, коленете или ръцете, той няма да се спре. По същия начин и при нас с биполярно афективно разстройство, колкото и да ни говорят около нас, примерно, нали, стегни се, бъди позитивен, прави там нещо, което да те прави щастлив. Докато ние самите не се... То не подсигурим, а докато ние самите наистина не го приемем това нещо, наистина си остава един огън, който докато не се опариш, няма оправие. Често влизам там с мания и излизам с депресия, но по-добре така, отколкото да дивеем на воля.
Абсолютно. При мене се случи по същия начин тази година. Аз при други хоспитализации аз съм се възстановявала буквално за седмици след излизането ми от болницата. Но тази година просто беше чудо. Аз буквално до преди 3-4 седмици не можех да открия себе си. Правех какво ли не правех и най-накрая се почувствах добре. И буквално това се случва заради медикаментите. Всички го знаем. Ние като влеземе там с тежката мания, те ни блъскат с лекарства, които да могат да свалят това състояние. Обаче, сега като излезнах от болницата и като продължих да пия допълнителния антипсихотик, аз направо си отидох в депресията. И докато това нещо не се намали, аз не се чувствах добре. И тук искам да ви вметна, че хора, търсете лекар, търсете медикаменти, защото много е трудно да се нацелят точните медикаменти за дадения човек. И затова, ако наистина вие не се усещате добре, търсете. Ако трябва да ви сменят лекарствата. Но, примерно, да карате 1 година, 2 години и да не се чувствате добре, трябва да се смени терапията. Не съм лекар, ама аз до такива изводи стигам. Подкрепа нямаше от лекарите. Ами, то подкрепа от лекарите, да ти кажа, аз като влезна в болница, те си минават на една визитация, лекарите. Отделно, примерно, ако нещо искам да говоря с тях, отивам, питам, говоря, но те няма как да са постоянно над нас. Нали, в крайна сметка, ти да отидеш в една нормална, защото, нали, психиатрията явно за повечето хора е някаква лудница и ненормална болница, но като отидеш в една друга болница, то е по същия начин. Ти отиваш там, ама лекара не ти е на главата. Той ти изписва медикаментите, той ти вижда състоянието. Оттам нататък те правят всичко възможно. Нали, да приемем факта, че ние не сме едни единствени, а те отговарят за примерно 50-100 човека. Хайде, в лудостта ни е чара, или летим, или удряме дъното. Абсолютно. То ако нали, в това чара, наистина не знам къде ще го намерим. Така беше, както и моят приятел много обича да казва, има много болни, има неизследвани, нали. Те могат да има и много повече с биполярно афективно разстройство, но да не са с тази диагноза. Здравейте от мен, здравей Гери, здравей Нели от мене. Важното е да приемем факта, че тези състояния са плът на нашите проблеми, а не на нас самите. Ами да, нашите проблеми са си наши проблеми. В смисъл, те са си в нас и ако ние сами не ги разрешиме, то няма кой да ни ги разреши. Окей, ще отидеме на психолог, ще отидеме на лекар, ама ние не можем да ходим всеки ден на психолог и на лекар. Те ни изписват. Знаете, психиатъра изписва лекарства. Психолога лекува, помага с говорене, с изговаряне на нещата. Ма ние не можем да сме всеки ден при тях. Знаете, и в момента в България не всеки може да си позволи да отиде на такъв тип помощ. Да си вързана цяла нощ и да те обиждат, докато те връзват. Аз съм била връзвана от единия ден до другия, така че знам за какво ми говориш. Да те обиждат, мен това не си спомням, честно казано, защото в тежката криза не знам какво са ми говорили. Не знам и аз какво съм им говорила. Но честно казано, не помня. Както и сега. Знаете, има моменти, които ние помниме, но има и моменти, които ние не помним. Както сега с последното ми връзване. Аз някои неща не ги помня. И какво са ми говорили или какво са ми говорили, наистина не знам. Но това е, което си спомням, е, че когато наистина се успокоя, заспа, до следващия ден, докато ме развържат, вече нещата са съвсем други.
Много психиатри не желаят да сменят лекарствата, затова сменяте лекарите, докато не намерите точния, който започва да ви лекува според нуждите. Абсолютно. Много ти благодаря, Божи, за това, което написа и е много правилно. Защото докато не достигнем до правилния лекар за нас, докато нямаме вярата в него, защото ако отидем на един лекар, ако отидем на 10 лекара или на 20 лекара, ние ако нямаме вяра, няма да станат нещата. Моята първа диагноза преди 14 години беше параноидна шизофрения. Ако не бях отишла в Александровска болница, аз не знам къде ще се намерим. Честно да ви кажа. Тогава на времето близки лекари на моите родители ни посъветваха да отидем там и съответно там ми поставиха правилната диагноза, правилното лечение. И аз от 2013 година аз имам правилно лечение. И това, което исках друго да ви споделя за медикаментите, няма как. Примерно, защото много хора се допитват. Кажете ми сега от еди кой си медикамент, от еди кой си медикамент, какви странични ефекти имате? Имате ли еди какъв си страничен ефект? Вярвайте ми, един медикамент на 10 човека ще влияе по различен начин. Аз се убедих с лития, който приема литий, знае, че вече в България го има. Аз съм пила 4 лития. Като се оказа, че за мене най-добрият литий е турския литий. Обаче на някой друг пък от турския литий не му е добре. Добре му от гръцкия, на мен не ми е добре. Преди 3 седмици, буквално преди 3 седмици, когато пробвах новия, който се внася в България, унгарския, го пробвах, на мен ми почнаха мисли, които мен за първи път ми се случва такова нещо за 14 години. Мисли все едно ми свършва живота, все едно душата ми се отделила от тялото и просто като някакви мисли на депресия, а всъщност другото време хоси на работа, излизам, разхождам се, обаче те тия мисли не спират, спа нощем. И аз го възложих на медикамента. Най-вероятно за мен в случая този медикамент е по-силен. Аз така го определям. И тази беше от една страна, от другата страна говоренето. Говоренето с близки, с тия, които най-добре ви познават, защото в това говорене на мен ми излезнаха някои неща с моя близка приятелка, които аз не съм и предполагала, че може това да ми е вътре в подсъзнанието и ние като го изговорихме, вярвайте ми, всичко приключи. Вече нещо, коментарите. Къде отидоха? Аз и бой съм ял преди да ме вържат. Понякога сме неудържими. Абсолютно. При мен в случая бой не съм яла, но последния за толкова хоспитализации, сега в януари-февруари, там 3 седмици, дето лежах, при мене 2-3 пъти викаха СОТ, защото не мога да се оправят с мене. Бой не ядох, ама разминах се. Но да, в смисъл при мъжете, при вас, представям си, че и това го има. Защото наистина сме неудържими. Айде после вари обяснява на един човек в тежка мания да се седи вкъщи и да чака да се оправи. Няма как стане. Аз ползвам чат GPT за психолог по всяко време на денонощието. Много ми помага. На мен точно това ми го сподели и Божидар, че много помага. Наистина, търсите варианти и пробвате. Аз го използвах пък да търся за ходещата депресия, защото аз така си го бях определила моето състояние, ходеща депресия, и то се оказа, че има ходеща депресия. И от чат GPT го намерих това нещо и всъщност се оказа, че го има и това нещо. И наистина, щом ти помага, прави го. Щом ти помага, пиши си с него, и за да можеш и ти самата да по някакъв начин, четейки това, което чат GPT ти казва, ти съдейства по някакъв начин. Янга просто не си попадала
на правилното място. В БГ на повечето места е така, но има и читави места, както и лекари. Не си попадал на правилното място, само че не разбрах и на мене. На правилното място, в повечето места. Има си качествени психиатри, качествени лекари. Сега вече всеки един, знаете, за една психиатъра ще има 10 мнения. За 20 лекари ще има 20 мнения. Както и когато, примерно, за установяване на диагнозата по същия начин. Те, нали, затова се събира колегиум, да могат да се кажат симптоми и така нататък на страдащия, за да може да се разбере каква терапия да му се сложи. Защото аз, както ви споменах, когато бях по документи изписана с параноида шизофрения, буквално аз имах една торба, е такава голяма една торба с хапчета. Ама аз не можех да излеза от нас. И те след 10 дена, айде па ме хоспитализираха, защото направих пак някакви мисли за Господ и така нататък. Наистина, има си лекари, има си психиатри, оттам нататък понякога е много трудно да достигнем, но пък аз не съм и привърженик на това да обикаляме 10 лекара, често да ви кажа. Чак, примерно, да обиколиш 10-20 лекара, пак отиваме на вярата. И на мен ChatGPT много ми помага, супер, много се радвам. Ще взема да го пробвам и аз за психолог. ChatGPT помага, да, но имайте предвид, че не бива да следваме само машината. Факт е обаче, че е много по-добър от много психотерапевти. Ами да ви кажа честно, аз на психотерапия не съм ходила. Аз съм ходила на психолог. Да си говориме, да си разкажа за себе си и така. И всъщност за последните 6 години съм ходила, когато родих в болницата, имаше психолог и 1-2 дена съм ходила при нея. Това ми е за 6 години, където аз съм ходила на психолог. Но там нататък, какво иска да ви кажа? Оттам нататък нито на психотерапия не съм била. И всичко останало за тия 6 години съм си помагала аз, моите близки, моя приятел. Аз затова много обичам да му казвам, че ти си ми най-добрият психолог в момента. Защото наистина, ако не е човека до тебе да ти помогне най-вече, кой да ти помогне? Да, пак ми бягат коментарите като предния лайв. Така. Защо така? Чакай да го сложим. Това, така. Така, на мен така. ChatGPT, праси, съгласна съм. Това с боя вече е недопустимо. Недопустимо, обаче си го има. Защото наистина в такива моменти ти самия налиташ на бой и вече те не знаят какво да правят и идеята е да те вържат. Дали с белезници, дали за ръцете и краката, те вече и те се чуват какво да правят хората. Но ми бягат коментарите. Сега ще ги прочита всичките. Само секунда. Аз вече не приемам лити на арипразол, конволекс, хроносъм. За сега ми влияят много добре, благодарение на добри специалисти. Дани, много се радвам. Ние сме си говорили с тебе, сме си писали. Много се радвам, че наистина са ти открили правилни медикаменти, за да можеш да се чувстваш добре. И да, благодарение на добри специалисти, там вече наистина трябва да разчитаме на тях, защото ако можехме да бъдем и лекари, нямаше да се налага да ходим при тях. Вярата е силата, абсолютно. Ако нямаме вяра, няма как да станат нещата. Ние ако не вярваме на себе си, на лекара, на партньора до нас, на най-близките си, то няма как да се случат нещата. И наистина тази вяра ни дава сила. Поне при мен е така. Нали, всичките тия неща, които ви изборявам, поне за мен са окей. Ако нямаш до себе си,
Ами в случай аз говоря моята история. В моя случай имам партньор до себе си, не съм сама. Нали, вече аз при всеки не знам кой как е, дали има партньор до себе си или няма, но в случая при мене, нали, имам. С моя партньор вече 11 години и той е минал много кризи с мене и въпреки всичко той остана до мене и не ме остави. Не може да натоварваме непрестанно близките ни. Да, ние не можем да ги натоварваме непрестанно, защото ако това се случва от наша страна и само им се оплакваме, всъщност аз не веднъж съм го казвала и пак ще го кажа. Ако ние страдаме, вярвайте ми, те страдат 100 пъти повече от нас. За всичките тия неща, които близките са изживяли до нас, не им е приятно. Да не говоря, че и те вече не знаят какво да ни правят в някои моменти. Затова чатът е безценен. Супер. Наистина, ще го пробвам като психолог да видя какво ще ми отговори и ще споделя с вас. Много добра идея ми давате. Какво е решението? Решението за кое? За това, че нямаш човек до себе си? Предполагам, че това искаш да кажеш. Аз няма как да отговоря на този въпрос при положение, нали, че всеки е индивидуален и всеки си има някакъв живот и всеки решава сам за себе си дали се среща с хора, дали си търси партньор или ще остане сам. Няма как да отговоря на този въпрос. Здравейте, здравейте, аз също съм биполярна, здравейте. Да, моят мъж е до мен 15 години, когато съм в депресия, постоянно съм с него денонощно. Страх ме да остана сама с мислите си. Много се радвам, че ти си намерила човек, който да бъде до тебе, защото в такива моменти, не се повтарям, на нас ни е трудно, на тях още повече, но наистина при мен е случаите на депресивни състояния, като изключим, нали, сега е тази година, но това всъщност, което нали, за депресията. За депресията за мен е едно от това, което съм си написала тук по листа. За мен е за депресията, колкото и банално и клише да звучи, едно от основните неща, които трябва да правим е разходка. Когато бях изпаднала в тази депресия сега през март месец, аз не можех да шофирам. И заради медикаментите, които приемах допълнително. И оттам нататъка всеки ден ходех. Ходех на работа, ходех, отивам на работа, после пак и така. Аз постоянно ходех. Въпреки състоянието, въпреки депресията, аз ходех да работя и се срещах с хора всеки ден. Така че в случая това исках да кажа, че не се оставям в някакви такива състояния, не се оставям, просто съм такъв човек и не се оставям в къщи. Аз ако бях останала след хоспитализирането ми тази година, ако си бях останала вкъщи, аз за няколко месеца щях да бъда супер зле. За мен това е едно от нещата, които трябва да правим, ако усещаме някакви такива състояния. Навънка, говорене, навънка, разходки с хора. Защото колкото повече си позволяваме да си стоиме в къщи и да се депресираме, толкова повече стават лоши нещата за нас. Да, семейството. Само секунда да видя докъде стигнахме с коментарите. Случая е, че той е лайв и както и да е. Не мога да те разбера какво искаш да кажеш. Че той е лайв. Значи той е лайв, аз няма как да намеря на някой партньор. Нали, ако за това говорише преди това. Аз няма как да намеря на някой партньор, който да бъде до него. Нали, това нещо си зависи не от мене.
Life е екстра, не дей да търсиш отговори за личния си живот тук. Не, те е хубаво хората да задават въпроси, но в крайна сметка аз казвам, нали, аз мога да говоря за себе си, за моите начини с справяне с състоянията, нали, както е самата страница, но в крайна сметка, нали, аз не съм, как се каже това предаване, от обич, не от обич ми забравих. Гери... Пак ми бягат коментарите. Гери, искрено се възхищавам, бъди здрава и много щастлива. Много ти благодаря, Дани. И аз много се радвам. Не се познаваме лично, но сме се чували доста пъти с тебе преди време, така че и аз много се радвам и наистина се надявам да бъдем добре и да си бъдем в ремисия възможно най-дълго време. Споделям за чат GPT. Супер. От 10 години и повече съм в ремисия не. От 10 години и повече съм в ремисия не. Нещо не разбрах. Чувствам се добре, не вземам медикаменти. Предполагам, че от 10 години и повече не сте в ремисия. Чувствам се добре, не вземам медикаменти. Супер. Много се радвам за вас. При мене нещата не са така и затова аз съм за химията и винаги ще го казвам това нещо, че аз съм за лекарствата. Поне в моя случай и голям процент от случаите нещата се лекуват с... Не са само лекарствата, но от една страна са лекарствата. Мисля... Мисля, че повече трябва да споделяме, да разговаряме. Да, абсолютно. И за мен е така. Когато има споделяне, когато има разговаряне, поне при мен това действа терапевтично. Когато бях сега при Невена Цонева да запишеме за подкаста епизода и тя това ме пита, Гери, когато разговаряме и споделяш неща от миналото си, усещаш ли болката, нали, в себе си? Дали ти става мъчно и гадно? И аз казвам не. И други пъти са ме питали по същия начин. Наистина, когато успеем да преработиме нашите болни и тегави моменти в миналото, тогава ние можем да продължиме, за да можем да бъдем полезни както на себе си, така и на останалите. Тежките моменти от миналото, според мене, можем по няколко начина който не ги е преработил, примерно с това, че повечето не са се чувствали добре в психиатрията. Едно от нещата, което е според мен е прошка. Прошка, писане, разговори, фокус върху бъдещето. За да можем да продължим напред и да си живеем живота в ремисия. Защото ако продължаваме да живеем в миналото и всеки път се вайкаме, пак ме вързаха в психиатрията, много ме болеше, много зле ми беше. На мен ми беше зле, да ви кажа, хора, и на мен ми беше зле. И на мен ми беше зле, ама знам, че беше за мое добро. Аз така го определям. За себе си така съм го определила. Море от любов, да. Море от любов беше, да. Благодаря. Така мисля да споделяме. Депресията се лекува, когато влезеш в подсъзнанието и премахне всичко, което ти пречи. Особено за сериозни състояния. Отнема време, но се премахва. Питай Патило за тези, които попитаха. Че ще нещо си обърнах камерата. За тези, които попитах. Питай Патило. Абсолютно. Той за мен е така. Ако наистина човек, даже аз това съм си го и записала, къде беше, само да го намеря. Да. Не чакай никой да те спаси. Само човек с подобна диагноза може да ти влезе в кожата. Аз и до утре да обяснявам на някой непознат, който няма нищо общо с биполярно и да му обяснявам за състоянията, той няма да ги разбере.
И затова, може би, когато имаме някакво общество или по някакъв начин да комуникираме, всеки да споделя и да можем да се подкрепяме, защото ние можем да говорим за това, какво сме изживяли. Но важното е, че сме тук и сега и продължаваме напред. Гери, искам да вметна един лично мой опит. С нашето заболяване самите ние понякога разрушаваме отношения. Дори сме способни да се саморазрушим в депресия. Може да ми е от зодията, но знам, че не само аз съм го преживял. Абсолютно съгласна съм напълно с тебе. Това, което споделям и във втората книга, в първата не е споделено, но във втората книга аз съм разведена. Аз имам бивш мъж, който беше до мене в първите състояния. Оттам нататъка аз си тръгнах. Така че знам за какво говориш, Боже. Желая ви много спокойствие, най-вече обичайте се и бъдете обичани, влезте в мир със себе си и тогава ще тръгнат нещата. Да, това си е за всеки, благодаря. То е за всеки. Когато намериме път, защото аз, колкото и да ви споделям, нали, моите методи и моите начини, то при всеки е различно. Наистина при всеки един човек е много индивидуално и най-вече когато поискаме съвет от някой, нали, ние трябва да бъдем готови да чуеме неговата гледна точка и съответно да направим някакви действия. Защото аз и до утре да ви обяснявам колко хубава е медитацията. Вие ако не решите за себе си сами да пробвате, няма да стане. Ще направите 2 дена 3 медитация, на третия ден ще се откажете, защото ще кажете, че тя не работи за вас. Както в случая е при мене. Може би, както каза, нали, Божидар, пък, нали, при мене тук ми от зодията малко, бях започнала. Преди време, миналата година, правих редовно медитации и това беше едно от нещата, което ме извади тогава от мания и тогава не постъпих в болница. И обаче с времето спрях да го правя това нещо. И тук от едно известно време пак искам да го правя това нещо, защото наистина виждам, че по този начин аз си самопомагам на себе си и се чувствам